В емисията ще видите. Официално започна предизборната кампания за местните избори на 29 октомври. Използвай сърцето си, за да знаеш. Кампания за Световния ден на сърцето днес. Швейцарските ледници се стопяват все по-бързо. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Официално започна предизборната кампания за местните избори на 29 октомври. Тя ще продължи до 27 октомври. В случаите на втори тур на територията на дадена община, район или кметство, предизборната кампания започва веднага след определянето на кандидатите и датата за провеждане на балотаж. За участие в местния вод в ЦИК са регистрирани 58 партии и 9 коалиции. В сряда ЦИК определи номерата в бюлетината на политическите формации. През изминалото лято Бургас успя да отчете ръст на туристите въпреки осложнената международна ситуация и природните катаклизми. Продължителен дъждовен период и наводнения, както и войната в Украйна и замърсяването на Черно море, предизвикаха трудности и предизвикателства за туризма тази година. Благодарение на активната си програма от фестивали и атракции, Бургас успя да остане притегателен център за повече туристи през цялото лято 2023 година. Община Бургас е член на Българската фестивална асоциация. Една от най-любимите територии за развлечения вече е пространството на Порт Бургас – Морска гара, където се проведоха множество фестивали, на които преминаха хиляди посетители. През август голямата сцена на Морска гара Бургас посрещна участниците в петото издание на Spice Music Festival на 4 и 5 август, подготвил много изненади за почитателите на музиката на 90-те. Teen Boom Fest на 19 и 20 август, единственият по рода си фестивал в Европа, насочен към тинейджерите. Новият рап фестивал в Бургас от 25 до 27 август, който организаторите нарекоха с нестандарт Първото име е Гаси Феста, първото подобно събитие, което се провежда в България от 2000-та година насам. Solar Summer Festival през юли и август. Всички те се проведоха с огромен успех и посещаемост в пространството на Морска гара Порт Бургас, което съчетава модерна визия, привлекателна за младите хора, с романтичните гледки на залеза край морето. Другареният шофьор на камион с 21 фиша, който в сряда уби 23-годишна жена, е дал положителна проба и за алкохол. Младата жена беше премазана в аварийната лента на автомагистрала Тракия, спряла там заради спукана гума. Окончателните кръвни проби се очакват до седмица. Предстои да бъде гледана мярката за неотклонение на 24-годишния шофьор, причинил тежкия пътен инцидент. При тежката катастрофа пострадаха още три млади момичета. Колата им била спряна в аварийната лента, защото спукали гума. Тогава в тях се е врязал камион. Шофьорът му е с множество нарушения на пътя. По данни на полицията е санкциониран 21 пъти с фиш за различни нарушения. Две от пострадалите млади жени продължават да са хоспитализирани в болницата в Стара Загора. Едната е в реанимация, а другата в неврохирургия. И двете са в стабилно състояние. Третата потърпевша е освободена. Автоексперти коментират, че опасните катастрофи с камиони зачестяват и контролът върху тежкотоварните превозни средства трябва да бъде незабавно затегнат. Летният туристически сезон на плажа премина успешно. Това споделят бургаските спасители. През този сезон на Бургаския бряг са летували и туристи от Централна Европа. Бургаските спасители споделят, че изминалият сезон на плажа е бил много успешен. След пандемията бургаския плаж е привлякал много туристи от цяла Централна Европа. Старши спасителят Петър Русев споделя, че са имали много работа през изминалия сезон. За да се спазва реда на плажа и в морето, спасителите са използвали и помощта на общинската полиция.
Да, тази година наистина след пандемията от 4 години насам мога да кажа, че сезона беше, имаше доста туристи, сезона беше силен, имаше доста националност от цяла Европа, други света. И това нещо при нас е за просто туризма в България. Но радвам се, че при нас всичко мина без свърши случаи, без тежки инциденти. На Бургаския плаж са отпочивали гости от цяла Централна Европа. Нашето море през този летен сезон е привлякло туристи от Полша, Чехия, Словакия. Румънските туристи обаче са били повече през изминалото лято. Имаме гости най-вече от Украина, от Испания, Франция, Германия, Чехия, Полша, тук Македония, Румъния, от близкия Балканския полуостров. И остатък това казах, че палитрата на туристите беше много голяма. По нашите плажове през този сезон са почивали туристи от Великобритания и Германия. Регионалният исторически музей Бургас възстановява своята образователна програма «Опознай Бургас и Бургаския край». Лекциите ще се провеждат всеки вторник от 17 часа и 30 минути в Етнографския музей на улица Славянска, номер 69. Те ще бъдат придружени с презентации с продължителност в рамките на 30 минути. С приключването на летния сезон, Регионалният исторически музей в Бургас възстановява своята обществено ориентирана образователна програма «Опознай Бургас и Бургаския край». Идеята на любознателната инициатива е да представи познати, но и не толкова интересни и значими събития, лица, предмети, природни дадености и явления, елементи от традиционно обредната ни система, археологически находки и обекти, които хвърлят светлина върху историческото минало или характеризират спецификите на Бургас и региона в природо-географско отношение. През месец октомври ще имате възможност да се запознаете отблизо с част от постиженията на екипа археолози, проучващи крепостта Русокастро, да си припомните защо Димитров ден е особено личен ден в народния календар и да научите повече за някои интересни обитатели на Черно море. Като гост-лектор са поканени едни от специалните приятели на Бургаския музей, професор Пламен Павлов, който ще ни върне с средновековната епоха към датата 26 октомври 1185 година, началото на въстанието на търновските боляри Теодор и Асен, с което се провъзгласява така нареченото Второ българско царство. Първата лектория от музейно-образователната програма е насрочена за 3 октомври, а темата е разказ от първо лице за изселването на българи от село Пишманкьой, Малгарско, през лятото на 1913 година. Използвай сърцето си, за да знаеш. С този призив Дружеството на кардиолозите в България стартира национална информационна кампания по повод Световния ден на сърцето, който отбелязваме днес. Денят на сърцето се чества от Световната сърдечна федерация и Дружеството на кардиолозите у нас вече 23 години, като през 2022 година инициативата е достигнала до над 2 милиарда души в целия свят. Днес, в призив за по-сериозно внимание на българите към предпазването на сърцето, Дружеството на кардиолозите организира осветяване на емблематични сгради като Националния дворец на културата и Общината в Бургас, информационни кампании в столичното метро, Морската градина на Варна и централни зони в Пловдив, Бургас, Русе, Плевен и Троян. А утрешния ден е посветен на спорта и активния начин на живот в Южния парк на София и спортен уикенд в Община Бургас. Сърдечно-съдовите заболявания продължават да бъдат причина номер едно за предотвратима смърт в България и в света. Те намаляват продължителността и качеството на живота, затрудняват здравните системи и предизвикват сериозни икономически щети за държавите. Сърдечно-съдовите заболявания и инсултът са свързани с загубата на 18,6 милиона живота в света всяка година. Кампанията акцентира върху здравето на сърцето и начините за превенция на сърдечно-съдови заболявания. Недопускането им зависи от личната и обществената грижа за сърцето, контролът на сърдечно-съдовите заболявания чрез технологиите, поддържането на активен контакт с лекар, превенцията на затлъстяването и заострането на вниманието върху принципите – здравословен начин на живот.
Швейцарските ледници през последните две години са се стопили толкова, колкото за 30 години в периода между 1960 и 1990 година. Топанието е в резултат на екстремни метеорологични условия, влошени от климатичните промени. Липсата на достатъчно сняг през зимата и твърде високите температури през лятото са коствали на тези застрашени природни шедьоври 10% от обема им. Това е заключението на експерти от Швейцарската академия на науките, изучаващи криосферата. Заключението им е ясно. Швейцарските ледници се топят все по-бързо и по-бързо. Екстремните години следват една след друга, след като загубиха 6% от обема си през 2022 година, която беше отчетена като рекордна. Тази година швейцарските ледници се стопиха с още 4%. Това е вторият най-голям спад от началото на измерванията. Това означава, че всички малки ледници ще изчезнат, а големите ще се смалят, но все още ще има лед в най-високите райони на Алпите и няколко ледника, които ще можем да покажем на внуците си, посочват с надежда експертите. Топенето е засегнало цялата алпийска страна, чието 1400 ледника захранват безброй езера, реки и потоци. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.